Над 40 години се занимавам с изучаването, изследването и преподаването на анатомията на човека. Приблизително толкова и стажът ми в Федерацията по фитнес и културизъм като съдия. Този интерес към хармонията и красотата на човешкото тяло ме накара да се заинтересувам от електромиостимулаторът на Karna Medical. Преди използвахме друг подобен уред, но резултатите от него бяха доста спорни. За да се уверя в ефективността на електромиостимулаторът на Karna Medical, предложих на екипа, работещ с него, освен визуалните сравнения, да извърши и обективни измервания с високо прецизен калибър. Анализирайки резултатите от работа на електромиостимулаторът на Karna Medical, бях приятно изненадан. Те надхвърлиха най-смелите ми очаквания, и то толкова, че аз също се подложих на процедурите с него. А резултатите при мене може да видите и сами. Така изглежда един 70 годишен мъж. А при вас сигурно са много по-добри.